Добър вечер на всички, аз съм Петър. Днеска ще се повозим в Assetto Corsa на BMW-то. Заредил съм 10 евро нафта. Нека почупим колата, да видим колко пари ще спестим. От ремонта, разбира се, не от друго. Защото всеки знае какво се случва зимата. Всеки мечтае да си купи BMW. Зимата, за снега. И не е само, да е. Всяко BMW става M-Power, ако завали малко дъжд, сняг и почне асфалта да се парзаля. В това видео караме докато свърши горивото. Нека видим мантинелата. Малко отраскахме задния капак. Няма проблеми. За това сме тука. За това сме си взели тази кола за зимата. Тук малко повече вече отраскахме. Всеки, който е карал на сняг, знае как е. Не е лесно. Въобще не е лесно. Тук щупим на човека оградата. Още. Дизел обаче не. Да. Вече виждате. Когато карате кола назадно, трябва да давате газ, защото иначе не може да влезе да завие. Когато влезе да завие, призавива. Не че аз съм най-добрият шофьор, даже въобще не съм добър, аз почти нямам опит на колеса задно зимата. Но ще се научим на Assetto Corsa, а може някой ден спокойно да се кача. Айде. Отиде предния фар, бронята. Предния фар, бронята малко. Без значение. Добре, ще те сега. Няма и 5 минути, в които сме карали и вече изпотрошихме колата. Трудно е. Но и аз ви разбирам, друго е в момента да сте качали 4 приятеля в колата и да се забавляват. Но по пътищата не е редно. Това можем само да качите 4 приятеля в Assetto Corsa и да се забавлявате тука, без да правим излишни напрежения по пътищата. Особено в градовете. Полиция. Спряхме в полицията. Сега си представите истинския живот, какво трябваше да им обяснявам на тези полицаи. Защо съм спрял в тях? Подхлъзна си господин полицай, съединителя задържа, не успя да приключи предавка. Нали така? Обичайните ни извинения. Едно кръго, можем ли да го направим? Добре, че сега ако беше на живо, вече от 3 къщи щяха да ми викат полиция и да трябваше да бягам или да си понесем последствията, което
Не е добро решение, по-добре да избягаме. По-добре да избягаме. Но и това не е добро решение. Така или иначе ще ни намерят. Колата нещо взе да прекъсва, да гасне. Нафтата ни изстига. Да изстигне. Оп. Ще изстигне и нафта и всичко. Само багажника да настигнат по автоморгите след мен, защото багажници ще трябват. Няма проблеми. Малко да усилим турбото ни. Всичко е наред. О. За малко и ще се получи магически. Тук за малко да не се завърта. Той? И пак се завъртах. Но за малко да не се завърта. Сега като гледам задните носачи, там и пистах. И тук се завъртахме. Май се закопахме. Няма. Излизаме. Всичко е под контрол. Всичко е под контрол. Нафтата почти свърши. Евентуално ще стигнем до бензиностанцията. И да приключим този епизод. На следващите епизоди може малко да пробваме някой голф-четворчица. Толкова ми ръчно, явно да карам кола назадно в снега не ми е най-доброто. Нещо, което мога да направя. Явно за мен трябва да е някой голф-четворка. Толкова мръчни, не че съм фен на голф-четворките или на ваговите като цяло. Просто има с какво да се забавляваме. Благодаря, че останахте с мен до края. Надявам се видеото да ви е харесало, да сте се забавлявали и до нови срещи!